кадър ли сме? Добре. Така. В момента ще играем Майнкрафт. Виждате, след това приложение снимам, където го размятам. Така. Отдолу може да видите на нещо, на него не му обръщайте внимание. С него снимам. Така, така. Това ще не бъде оцелянието. Така. Че да бъде честно, съм пуснал зомбицата. И това в момента чупим дърва. Както винаги първо трябва да правим това. Така. Сега. Бабе, ако гледаш това, ето от кое приложение снимам. Ето, дори му пиши името. Така. Сега ще щупим това. Мислих и това ще не бъде първото оцеляване за нас. Той се продължа да го правя, но не утре, защото утре се пътуваме. И няма да се продължим. Може утре да ми стане време да заснема продължението. Така, 11.0. Така. Тук. Добре. Това. Къде да си направим къщата първо не ми е ясно. Имах малко затруднение с това нещо да снимам, защото като сегата почвам да пускам камерата, но то маха. Значи имаме едно клипче. Така. Сега къде да бъде? Фак. Тук някъде горе ще бъде. Викам, мисля, че няма да се чува нищо. И тук ще бъде къщата ни. Така. Имаме 10 минути да го заснема. Имаме 10 точно минути. Така. Правим си крафтинг тейбъл. Поставяме го. И правим пръчки. Така. Така. И с кирката почваме да чупим. После се развим естествено. Така. Да се надяваме, че това оцеляване ще бъде хипер яко. Скоро ще добавим брат ми, който ще играе с мене на това оцеляване. Така. Колко камък имам? 12 камък. Добре. Така. Не мога да свиря. Така. Знам, че това е много късно. Толкова да се прави. Сега реших да снимам. Се кача 2 видеа. Едното за където на Коледа, където се чакат и клип на GTA. Так, колко много имам да чупим тук. Пише, че може само на над 10 минути. Се гледам да е на над 10 минути това клипче. Докато успеем да направим тази къща. Това само се развива. Само тук се развива. Така. Сега тук ще щупим. В момента мисля това да бъде много широко. Защото искам само да видя това. Като и остров ли или не. Така. Мисля, че е остров. Ако е остров имаме проблем, че трябва да пътуваме. Се надявам за сега, че не е остров. Но ако е остров, направо се гръмни.
Добре, нищо, и като се направим, ще този остров. Да. Точно сега. Значи, този клип са бъде до 10 минути. И като стане малко по-богати, са махнем от този остров и са няма къща. Така. Тут е края. Така. Фак. Нямам цяло. Виждам, че храната ми спада, а тук няма на... Видях една крава, но с нея после се опря. Това е полезно. Камена кирка. Така. Да започваме. Така, аз вече не започвам така да е. Така. Чупим. Това се бе много дълго. Сигурно най-наново на трета част тогава да се махнем от този остров. Ето почнах на Майнкрафт да снимам. Скоро ще, сигурно на трета част, нали, както казах, мога да се махнем от този остров. Вече го забравих, че го направих. Така. Идеално. Но не е идеално да го бия с голи ръце. Ще има така един меч. Така. Да сега сме бедни още. Така. Също ще това. Да мочами и ще убием това прасе. Парашчу. Ето го парашчуто. Да се надявам, че ти може да издаде повече от 10 минути, да се надявам. Но аз си мисля, че може да издаде повече от 10 минути. Така. Вчера си запомня къде ми е къщичката. Малката къща. И тук. Те ще направя сега. И да че му се събира дърво. Така. Събираме си дърво, така. Тази поредица на Майнкрафт ще бъде много дълга. Ние ще има поредица. Пак се продължа с на Майнкрафт. Те вече сме започнали. Така. И тук отгоре са си именно дръвче, то пак се помогне. Готово. Так. Дранго. Още ни трябва печка. Да стопнем храната. Та печка не го виждах. Така, вътре няма бе много голямо. Не, как знаете, ще се махаме тук. Така, това пясък. Така. И сега момента на истината. Дали ти може да издържи повече? Или не? Това да може. Така, да се издържи. Би трябвало да
За 10 минути ще може да снимам само, но е. Добре. Колко са бе, може до 20 минути. Не много до 20 да го направя, защото няма го правя много дълго. Защото ако съм се гледа много дълго. 20. Да го направя само. Да не е много кратко. 10 минути до 20. Ето ми го скина. Чакайте сега ще вкарам скин. Така. Ето така. Джеме. На купон. На купон. На купон. На купон, на купон, на купон. И съставляй, това е много лошо. Защо с музика? Не от мене, е отдолу. Долу ще от музика, те че не от мене. Това. Добре, ай сега бързо да вкараме това нещо. О, овца! Това е чудесно. Аз го вкарах, добре. Бързо овчички. О, благодаря ти, овца. О, овца трябва. Стана тъмно. Къде ме красина? Така. Да, вратата. Така. Законно правиш още. Така. Готови сме. Сега малко се позагреем. Сигурно имате преди такова викам, нали така. Добре. Чакайте. Добре. Хора, ще стопирам с пръда за малко. Така, чувам ли са? Добре. Така. И да продължаваме.